Здравейте всички, аз съм Minecraft 3BG и сега гледайте. Дърпай, 3v1! Здрасти! Здрасти. И днес пак ще играем на Minecraft, защото разбрахте за новата поредица. Кога ще бъде? Разбрахте, нали? Аз ходя да ловя. За 10 абоната новата поредица. Ако няма 10 абоната, няма поредица. Айде да ловим малко риба. Аз ловя в момента. Или да събираме дърво за такова. Риба! Не я дръпна. Трябваше по-късно. Ела да събираме дърво. Не, ти събира, ще ловя риба за храна, защото аз без това съм малко по-риба. Какво бе? Жена предна. Това е като хора на такова. На дърва. Фанак шаран. Не помагай, бе. Ама на Майнкрафт. Играеме заедно. И снимаме. Господи, извинявай, че Не. няма нищо. Човече. Плана, Мексико. И си мисли, Аз още не вери. някое шоу. Добре. Отидохме там и си каза, че е готино. Също, е гадно. Ох, кой ме сели? Отдати скелет. Когато отидеш, Стига, бе. Наострил съм си яката. Брат, всички остават жалко. ела помогни. Ай, вижда. Ти докато дойдеш, Мина твоя уик. той ще е мъртвец. Знаеш, нищо особено. Аз... Когато се прибрах... Имам 44 дърво. Бях обсебен от мисълта и си казах, Елай да помагаш, да, плиз. На бата слова. Знаеш колко ми пука? То настяка да си Има снима. храна. То става нощ, така че... Е, последна рибка да фане. Добре, аз. Чакай да ловим малко риба. И аз. Само една риба да взема. Ще ми помагаш ли? Ако... Ела тук, не бе, ела при мене. Ако някой чудо ще дойде да го убиеш. Защото съм на малко кръв. мина добре. Беше хубав уикенд. Звучи страхотно. Да, беше Аз чакам да дойде. забавно, супер. Браво. Супер, да. Много готино. Ола? Да? Трябва да ти кажа нещо. Ужасно се вълнувам. За първи път днес се събудих, дойдох в магазина и се чувствам уверен, за да ти кажа, Хайде! Не взех. което пускаш Аре, вече качвам. ще избие. Искам да ги трепам. Ще си път на мозъка. Искам да ги трепаме. Добре, аз спечем рибите, аз имам риба много. И да, такова и да се наядем и да ги тепаме. Топо и заваля дъжд. Дай да се наспиме да стане ден. Ох, това дъжд ме дразни. Говорят да ви дразни дъжда. Напишете в коментарите. Дъжда ме дразни. Ами, Анди? Не. Пата, Стига, защо трябва няма ти за... колко петима за една. Защото не си се увеличил, нали? Играта. Ако се отложиш, ще трябва да ходя на някакъв тъп рожден ден. Кът! Да строим това. Добре, ама чакай, аз ще спечем. Ела, си рибата да я спечеме. Мой човек, И върнахме се, хора. имаш ли Само... Там не. Не, чакай. Служи рибата. Чакай, бе! Кам ти, чакай, ти служи рибата. играеш? Не. Да, Няма риба. би било страхотно. Да, бе. Не ме рибата. Знаеш как се играе? Да, понякога играе онлайн. Ще играем с кода. Ки ми е рибата, бе? Мина и малко. И кожата ми я няма повечето. Тогава ще отидем да кажа на Пола. Ти в тебе имаш ли кожа? Сигурно се звучи чудесно. Добре, ще се видим. Къде ми е кожата, нали при... Айде стига, бе! Повече няма да ме убиеш, чули? Се почти много, да, бе.
Да, аз ще таковам това. Не, ще оправим това. Тая градина. С какаобина. А ние за какво я използваме? За какаобин. Въпреки че много красиво съм я направил. Ето точно така се прави градината. Обичам този тип. След малко трябва да се видя селом. Имаш ли среднощни изпълнения? Вижте хора, ако чуете излишен звук, това е телевизора. То така ще във любов, ама. Ако се сети какво е това. О! Искаш ли храна? Не. Дай, искам. Сега съм храна. Гледай какъв сега да не. Трябва да кажеш дървото. Ще ви кажа какво извърши. Отдавна спях с една жена. Нали ти искаш да троши? Имам стаки 59 какаобин. Извинете хора. Обожавам цици. Трябваше да реша да свърша ли или да Това пак е от рекламата. Аз под рекламата. От филма. От филма. Малко циски. О, не. понякога двама последни се любихме се. Само ако само заради тая реклама, за този филм, ако ни дадат копирайт на клипа, ще ги пребием. Едно сърце. Ще ги пребием като ги видя. Престани. Защо ви Те говорят. с тези глупости? Да. Имаме едно Баци коло. Говорят глупости по време на клипа, маха. мъже. Никой не иска Като Искаш ли един шаран? дай го! глупости. Изпечен ли е? Да. Да бе, да. Не бе, да. Дай го. Спечен шаран. Го превъзмогнеш. Не се струва да теб мислиш си. толкова за някой задник. Ти спечен шаран. Казвам аз. А, Прави ми услуга. Хапнеш ли? Ще е хубаво ли? Да се разсее, като му разкажеш Я ти някоя хапна. истинска. О! Гладен съм, още имам още за едно. Дай го, баци. Само го хвърли. Ужасното, което си правил. Наистина ужасно. Боже, толкова много истории се Отивам да я сложа в чест. Гошко, чакай, ела. Гошко, ще дам да засадиш какаобина. Ти го засади. от качалка. Аз ти... Добре, бе. Аз ще лова риба. Да го направим. Слагам повечето Аз съм ужасна. какаобин там. Чуках я. А тя викаше, Къде ми е въдицата? Имаме 3 въдици. Да, бе. Имаме въдица в това. Да. А, не, това е моята, бе. Обърках се. да се чукаме. Ай, тихо, бе. Чакай да загасим този телевизор. Казваше, Железка се случи. Точно за това. Здраве, до. По тази градина много бързо расте. Още един шаран ще има. Готово. Градината е готова. Ела, събирай с мен дърво. Ела ти да ловиш с мен риба. Нали трябва да се довършим етажа горе. Аз сега ще дойда само да видя как да. ще го направя. Етажа ли? Не. Аз имам дърво. Не малко. Ще го правим ли? Кой? Етаж. Да, още в ремонт. Айде да го правим, ела. Кой да го правя тук, че взимам да за храна? Да вечеряме да вечер. Ние до вечерта, ако сме живи. О! Инчантната въдица! О! Не я лови с нея, бе. Що? Защото така не се хаби самата въдица. Ама така по-бързо хващаме риба. Я дай да видя каква е. Ето ви съм там. Не бе, едно си просто. Какъв е енчантна? Ур, едно, две. Тая суши в чест. Не е чак толкова скъпо. Чули? Абе, гледай какъв си прост. Що слагаш тук за врата, като тук гледай, Гошко? Тук не ни трябва врата. Къщата. На дървото тук. Сложи я в честа. Окей, отивам да сложа в чест. И ела да помагаш.
Не, ще говори риба. Не видя ли фуфана? Не шуквам притеснение това. Някакъв друг тъпанар като нас се е загубил тук. А, да. Пребих се. Ще да се паднат високо отново. За втори път. Днес. Даже за трети. Колко дърво имаш? Колко? Фанах коко. Обработено ли? Не. Добре, ще дойда после да ми го дадеш. Колко? Колко си е колко? Так е нещо. А нали знаеш, че след няколко дни може да срещнем херубрине? Що? Еми, защото сме на най-трудното. Да. Гошко, ще се опитам да скоча в басейна, ама аз няма да успея. Сигурен съм. Батерията ми е 10%. Гошко, я погледни там! Спри за малко. Отиди да виж, че летя, майче. Защото съм бъгнал. Отиди. Значи съм бил паднал. Що Бъгна ми. Колко батерии имаш? Аз имам 9%. Не мога да видя. Напри го, бе! Не, бе, много си прост, гледай. 18 си ги размениме? Да? Това ще снимаш? Хора, извинете за това нещо. Това. Той. Ще спра за малко клипа, докато такова. Върнах се, хора. Ох, чакай, че ми бъгна заради то. Дай дървото! Дървото? 8. Къде си? Ето. Къде? Ама не от това, бе! От джунгъл дървото! Нещо, айде, това че... И това. Не, бе! Добре, не ме интересува. Искаш да го хвърля да видим. Искаш да даваме... Ще дам какао глини с това да дойдат. Рибите да се опитат да дойдат. Искаш ли? Айде. Ще го хвърля. Хвърли ли? Да. Айде. Без това не го нещо. Аз ще ловим с тебе. Може да взема за малко инчатнатата. Да? Ето, нали имаме двамата. И като я щипиме на колко ми пука. Не си ме. Аз ще да я използвам ли нея? Окей. По-бързо се фаща риба. Прибирам му нея в това. Може 2 минути. И ще почваме другия клип и ще да... Ого, рибка! 5 лева остава. Аз съм четвърти. И хора, спираме клипа, защото стана твърде късно. И после ще се върнем. И до после.